Добре, де, защо винаги си ги слагаш след като косата ти е вече накъдрена? Вие постоянно ме виждате с кадрица, защото аз съм постоянно къдрава. Веднага след душ това, което правя, е да си мина косата с въртяща четка сешоар. Пия с ролерите абсолютно всяка вечер, за да може да го поддържат до следващото миене на косата. Вече съм ви показвала многократно този метод и ефекта от него. Днес ще ви покажа какъв би бил ефекта на права коса. Между другото, с колегите в момента обсъждаме какъв да бъде следващия продукт, който пускаме. На база на вашия фидбак имаме ясна представа от какво имате нужда и естествено мислим в тази насока. Но ако се сещате за нещо, което ви липсва, нещо, което Wavy все още не ви предлага спрямо вашия тип коса, отново с насоченост кадрица без топлина, може да ни го напишете долу в коментарите. Пращам и вертона. Лягам си и утре сутринта ще ви покажа какъв е ефекта. Хай! Сутринта потренирах малко. Опа! Окей. Мисля, че стават една идея по-вълнообразни, т.е. една идея по-едри кадрици, когато не съм си минала косата с четка сешоар. Дайте ви. Доста добре. Доволна съм и така. Даже си мисля, че оставя косата малко да почине и известно време да не ползвам четката сешоар, да си действам само с ролерчета, както в началото всъщност правих. Айде, чао от мен!